Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на Need for Speed Payback. Днес започваме с едно див състезание. Както виждате, моята кола е 158 ниво, а рекомендатата е 135, така че предполагам ще се справя без проблем. Така, нито съм загрявал, нито нищо, джойстикът не съм го пипал от последният клип. Хората са във въздуха! What the fuck? Какви сте вие хора, бе, джедай? Така, трябва да трупам точки, понеже 99 000 ще бъде малко трудно да ги събера. Но все пак ще се постарая да събера 200 000, ако е възможно. Вече събрах 2000. Така. Нещо е много прав път, я с такива малки дрифчета няма нищо да направя. Абе, добре се справям, като да не съм пипал джойстика. На другата страна. Уху! Само да не сгафя некъде. 22 000 вече събрах. Хайде бе, няма ли да бъде някакъв по така пътя? По-накъдрен, ако мога да го нарека. 78 точки. Не ги искам. Какъв този завой тука, бе? Оле-ле! Това ми харесва. Така. Пораздвижихме се малко. 45 000. Ооо, ето за това ви говорех. Тук сега ще наваксам доста с точките. Колко ще успея да събера? 19 000 за единият. 26 общо. Леле, какво е това, бе? Е, тук какъв дрифт мога да направя? Някакъв минимален. Той е много остро. Айде сега наобратно. И вече съм ги събрал. Няма да го прекъсвам. А така, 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 обаче ми трябва малко скорост. Уху! 35 000! Направихме го! Още един километър ми остава. Мога да си го направя спокойно и без дрифтове, но нека съберем колкото можем повече. Какво стана, бе? Нещо, което тръгна да спира. Хайде, бе, завивай! Ух! Обърках пътя. Моя грешка. Малко в ливадите. И ето го финишът. 141 000 точки. Бум! Event complete. Така, сега си искам картата. И да се надяваме, че ще ми се паде нещо хубаво. Сериозно, спирачки. Добре, все пак ще ми вдигна топ спида и времето за спирачки. Направо ги слагам и сме готови с тази мисия. Остават ни още 3, за да завършим квестлайна. Ам понеже искам да правя драг състезания, сега трябва да си закупя някаква кола за драг рейсове. Така, само не знам, а добре. Защо толкова бавно зареждат? Я да видим сега коя количка да взема за драг крейсчета. Лотосчето. То май ще бъде най-доброто. Още едно лотосче. Еми, да го купуваме. И сега да започваме нашето първо драг крейсче, където при потегляне малко предните гуми ще изкачат. Но това ще бъде яко. Така. Сега трябва да отида до там. Погледнете какво прави колата ми. Чакайте. Ще спра и газ! Уху! Ти ли си боса на този квестлайн? Биг систър! Добре. Добре, шефе! Състои ли ще се състезавам?
You could be a house spy trying to take down my crew from within. Няма бе, спокойно. You're Tyler Morgan. You can call me Big Sister. And what does the house want with you? You're asking some dangerous questions, Morgan. Prove you've got what it takes to race with the Riot Club. Then we'll talk. Защо всички искат да ги бия и по този начин да се доказвам? Обие, разбрахме се. Manual shifting, time your gear changes to get perfect shift. Окей. Да започваме. Тук е много напрегнато, понеже трябва да гледам и пътя. Трябва да сменям и скорости. Пътя е неравен. И този направо го размазах. Хи-хи! И второто е готово. Какви са тия простоти? Нямам идея, но... Трябва да направя две победи. Добре. Това беше изи. Имаме джъмп блок. Със сигурно ще е по-добър от моя, точно така. И завършихме първата мисия. Така, надявам се да сте готови за следващото драг състезание. Освен това, то се играе 2 от 3, но ако спечеля първия път, няма да снимам реванша, защото няма смисъл, аз ще го скъсам. Както първия. Така, да те видим, приятелче. Много мразя старта. Опа. Така. Дай да те скъсам и тебе. Нещо май изостана. Уху! Трафика ми е проблем обаче. Дразни ме. Той остана в историята. It's busy lemon squeezy. Така, след като вече съм спечелил, не заснех реваншът, просто ще ви покажа каква карта ми се пада, за да знаете. Оооо, турбо със спид! Yes, слагаме го! Опа! Спринт around the city с още две коли и с драг кола. Това няма да свърши добре. Олеле, какво те направих бе, съни? Малко на конче, а? Нали знаете, че драг колите не са предназначени за резки завои и трябва да дърпам ръчка всеки път. О, не! О, не! Кой я измисли тая глупост? Почти не мога да завия. Ох, това са най-тъпите коли. Въпреки, че обичам драг рейсовете. Опа. Абе, защо сте залепили плътно зад мен, бе? Я малко да изостанете. Далеч от мен, далеч. Не иска да завие. Оле, накът. Ау. Нямам идея къде карам. Не, това е посредата. Помислих, че е издигнато и ще не смачка. На тук. А там, забивай кола. Ускоряваме. Леле, на къде? Не виждам пътя. Аз карам просто по стрелките и не знам къде карам. Не мина като спрял. Абе защо? Отдолу ли трябваше мина? О-оу. Добре, се тая. Направих го. Проблема е, че изоставам. Имаме 900 метра. Не! Лотошче! Оу-оу-оу-оу-оу. Край-край-край. Съсипаха ме. Това състезание стана провал. 300 метра. 300. Не! Поне втори! Ивент фейлд. Пу! Така. Каква е днешната задача? Я да видим. Трябва да събера някакви неща.
Чакай малко бе, няма ли де? Ало, няма да бъде по-близо. Ами добре, се захващаме за работа, защото това нещо е за време и ако не го изпълним за даденото време, ще фелне мисията. През 4 места трябва да мина. Оле, не мале. И всеки път, когато взимам едно нещо, леле кола! Ще получавам бонус време. Оп, това го направих добре. Спираме. И двете спирачки натискам, за да мога да спра по-бързо така. Това ми го дава. Веднага активирам картата, маркирам следващото и газ до дупка. Така, опа. Тази еспетица не е най-бързата кола. Тази еспетица не е най-бързата кола, която имам. Но... газ до дупка. 40 секунди имам. Леле, мале. Така. Къде е сега тази глупост? Аха, ето тук. Готово, спрях! Давай да минаваме нататък, шефе! Еби, под звездите е така. Това изглежда по-близо. И газ. Така. 49 секунди имам. За да стигна до там и после не знам колко ще ми останат. Мале, стига вика бе, шефе! Тук много ръчки играят. 30 секунди! Аз няма да успя. Опа! Спрях, спрях, спокойно! Даже леко го ударих. Така! Време е за последен чекпоинт. Имам 47 секунди и... ами газ до дупка. Да видим. Трябва да го направя. 42... абе, какъв е той тук рязък за вой? Минавам от тук напряко. 27 секунди. Мисля, че ще успея. Макар и на косъм. Ето го! Стоп! Спрях! Останаха 17 секунди. Сега дали няма да има финална доставка? Не! Успях да го направя за 1.49. Супер! Какво ще получа сега за моята еспетица? Я да видим. Спид карта, спирачки, турбо... добре, слагаме. Еми хора, до тук ще приключвам с това видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, искате да гледате Need for Speed Payback, възможно най-скоро. Харесайте го след при коментар и се абонирайте за моя канал, за да ме следите всеки ден. Не забравяйте, че и линк към всичките ми социални мрежи може да намерите долу в описанието и в личи гляхте. Бай-бай!